Човекът, който спаси няколко пъти животът на Владимир Путин и който посочи точния ден и час на началото на военната операция в Украйна още през 2015 година. Човекът, който 8 месеца предварително описа в писмо до индонезийската авиокомпания, точният ден и час не само падането на неин самолет, но и ужасната бъдеща смърт на българската журналистка Виктория Маринова ще бъде в София. На 5 ноември ще води семинар за бъдещето на Земята между 2022 и 2047 година. За повече информация следете страницата във Facebook Духовни пътувания. Ако искате да разберете дали страната ни ще бъде въвлечена във война, какви опасности ни чакат и как да се справим с тях, елате в къщата на София, която се намира на улица Миджур номер 12. Направете заявка за вашето участие на нашата електронна поща.